или коя дама ще грабне тази престижна статуетка? Определено в тази категория са само доайените на поп-фолк музиката, така че поклони уважение пред тях. За да ни каже кой е победител, тук на сцената ще поканя госпожа Анна Кожухарова-Марянска, директор издания в салона Блясък, България. Добър вечер. Ви кажа честно, така като гледам този концерт днес, тук и тези награди, си мисля, че наистина е много трудно 10 години да задържиш вниманието на медиите. Аз го пожелавам на всички изпълнители, защото всъщност има общо ето два начина да ги задържиш. Единият е със скандал. Тогава става лесно и става за 5 дена, най-много 15. Има и друг начин, за 10 години. С упоритост, с постоянство, с талант. Нека да видим номинираните в категорията. Номинации за изпълнител на десетилетието 2000-2009 година. Глория. Емилия. Ивана. Камелия. Мария. Милина. Тони Дачева. Безспорно силна конкуренция. Добре, нека сега да посрещнем на сцената изпълнителката, с чиито песни изляхме най-горчивите си сълзи. Изпълнителката, с чиито песни изпихме всичките си чаши шампанско до дъно. Ивана! В журналистическото гласуване участваха 25 водещи български медии, вестници, списания, радиостанции, телевизии и интернет сайтове. Ивана е избрана за изпълнител на десетилетието 2000-2009 с 17 гласа от вестниците 24 часа, Труд, Стандарт, Експрес, Будилник, списание Нов фолк, Жената днес, Блясък, Радио Сигнал Плюс, Радио Веселина, Радио Вероника, Българска национална телевизия, BTV, ProBG, Телевизия Планета, сайтовете dir.bg и mp3bg.com. Добра вечер и от мен. Толкова пъти съм се качвала на тази сцена през тези 10 години, че мислех, че този път няма да се вълнувам. Не е така. Наградите, които съм получавала през всичките 10 години, може би са докосвали вас, публиката, и е било много по-лесно. Дайте да си кажем истината в очите, това, което и Мариянска каза, че журналистите, телевизията, медиите са в състояние, уважаеми дами и господа, да превърнат в звезда за една нощ всеки един, който пожелаете. В същото време можете, ако пожелаете, да свалите някой от кариера и от имидж, ако също пожелаете. Аз благодаря специално на медиите през тези 10 години, че не взехте под влияние липсата на скандалност в поведението ми, наднормените килограми, това, че не сме на 18, а това, че просто понякога си себе си и с много работа и с добри хора около себе си, с колеги, приятели и партньори, може да се успее. Благодаря ви за оценката, защото тази оценка наистина е важна за мен. Благодаря сърдечно за призванието. Наистина, мерси. Да пея ли? Да пея. Толкова пъти сте
Шампан